Добре, продължаваме. Е, тук машинка станем пиш за трепане. Много жалко, че трябва да буде, бро. Ма много, много жалко, знаеш. Сори, бро. Не иска да бъде. Защото не бил го подценяван, но въпреки си страшно коварни. На път погледът може да лежат лесни, ама са сега да е. Танц скейл. Добре, оправихме се тук. Продължаваме по пътя. Да не сме изтървали нещо любопитно. Няма да тук. Че да не ставим някакви любопитни неща. Да, само да спомня где са пътищата, разбира се. Някакъв път е толкова бъркан, че е дъзнащо. А, да. Моля, скоч. Велик съм, бе. В частта съвестна пак да добягам. Е, сега едно олимпийско спринче. Бъркав път. Чисти, прости капани от тъпи зомбента. Ето наистина много, много добре. Тук има една шиба на нинджа, която този път няма занимавам с нея. Не бър, обърка се, няма да се бим днеска. Ай, се бим. Ау, чудно си стало да те убия пак. Та път да знам, че от сега не мога да го отворя. Да. Така. Така.
Как много цели стал сега. Бах ти изгледа. Сега не мога да си изпълня едно колби ти. Хайде, ела. Нали си любопитен? Няма да се съдля, като си любопитен. Бе, я знам, бе, брат, ние сте си гадни, бе. Вижте, хо! Бе, дали само да ги фърлиш ти радостно, че мен само, а? Добре. Ей, пак постигна ти вашето. Абе, тук долу е хубаво да се скочи, ама излишно е. Тук моментално за и там, където вземем това от него и веднага ще е капан. Моментален шибан капан. Падай! Падай! Не падаш ли? Ааа, три пъти за дяна тия. И какво пита като? По-хитър я съм аз, бе. Още някой те да са пламо и заботи. Точно е тук ще не са пламо и заботят. Това е много грубо. Айди, бабо, ела! Не можа да го поведам. Ти си някаква велика баба. Да, оставаш и тази периодка да стане и ще я фърля джойстика на брал. Айде, брат. Слъжка ни колбите. А имаме още да ги тепнем. Трима за моя изненада. Имам нужда да използвам малко. Няма с кого се напълня. Аре, едно ембърчете. Не, иначе. Ще поемем ли риска да пукнем?
Сейчас за полдома и заботят. О, няма да поема близко. Ще се валим до базата.